Ако искаш да ослабнеш, но не искаш да се лишаваш от любимите си храни, чуй това. Повечето хора, като стартират процеса отслабване, си мислят, че трябва да спрат сладкото. Много хора обаче не знаят, че вместо да спират сладкото, те могат просто да намерят заместител на този вкус. Представям ти смут какао. Това е шейк, който има богат какаов вкус, който е приятен за повечето хора и прави процеса на отслабване по-лесен, по-приятен. Шейкът е бърз и лесен за приготвяне. Просто го смесваш с вода или мляко и го консумираш. Има ниско съдържание на калории и поддържа мускулната маса. Ако искаш да се здобиеш с такъв, пиши ми.